Алелуя, алелуя. Добро утро, добре дошли на всички, слава на Господа, радвам се да ви видя, Бог е тук, Исус е тук, Святия Дух е тук и ние сме тук, алелуя. Исус е главата, ние сме цялото и имаме общение, живо общение с Него. И аз вярвам за много добри неща днес, ще бъдем благословени. Казвам се пастор Вон Кайпо, за тези от вас, които гледате, ние сме църква Изобилен живот в град Пирдоп. Алелуя! Ние сме благословени хора и благословените ни наричат благословени. Алелуя! Бог е с нас, ако си в град Пирдоп или си в района и нямаш църква или търсиш библейска църква, църква, която следва Святия Дух, заповядайте на нашите богослужения, заповядайте също да станете част от църквата ни и да се покланяме заедно на Бога и да преследваме видението, което Бог ни е дал, за плодоносност чрез Неговото Слово. Алелуя! Нека да се молим. Татко Небесен, благодарим Ти за тази сутрин. Татко, ние Ти благодарим, че си ни подарил вяра в Тебе. Ние Ти благодарим за тази скъпоценна вяра. Благодарим Ти, Татко Небесен, че вярата е повече от доктрина, повече от умствено съгласие. Благодарим Ти за новораждане, което си ни подарил. Това е повече от едно проживяване, Господи. Това е повече от просто една среща с Тебе, Господи. Но това е вече Твоят вечен живот, който обитава в нас. Благодарим Ти в името на Исус. Алелуя! Хвалим Те днес. Благодарим Ти, Татко, за това място, където сме събрани. Благодаря Ти за моите брати и сестри, които са тук, които са на път до тук. Благодаря Ти за всеки един, който гледа и ще гледа в името на Исус. Благодаря Ти, Господи. Събрани сме заедно в името на Исус. Благодаря Ти, Татко, че днес се преобразяваме от слава към слава в образът на нашия Господ Исус Христос. Идваме като ученици на Тебе, Господи Исусе. Научи ни в името на Исус. Научи ни как да бъдем, да живеем като Тебе. Святи души, предаваме се на Теб в името на Исус. Ти си духът на истината. Напъствай ни във всяка истина, за да ходим в пълна свобода. В името на Исус, помогни ни да се покланяме на Татко, в дух и в истина. Алелуя! Благодарим Ти, Татко, за този вечен живот, който си ни подарил, за Твоята радост, която е в нас. Благодарим Ти за Твоята радост, която е нашата сила. Благодарим Ти в името на Исус, че сме спасени, че сме Твоите наследници, Твоите деца, синове и дъщери на всемогъщия Бог. Благодарим Ти, Татко Небесен, за всеки един, който гледа или ще гледа това събрание и нашите събрания, които не Те познава. Благодаря Ти, Татко Небесен, за работата на Святия Дух в изобличаване за грях, за съд и за правда. Благодаря Ти, Господи, в името на Исус, за Твоята сила, за Твоето Слово, което мощно расте и преодолява. Благодаря Ти, че спасяваш днес, изцеляваш днес, освобождаваш днес в името на Исус. Благодаря Ти, Боже, за Твоето помазание. Алелуя, което унищожава всеки хомот, всяко робство, Боже. Благодаря Ти за Твоят мир. Благодаря Ти за дни на небето, на земята, чрез Твоят вечен живот в нас. Благодарим Ти за този град, Боже, за управители на този град и на района, Боже, Средногорие. В името на Исус поръсваме кръвта на Исус върху управниците, Господи. Благодаря Ти, че Ти задвижваш сърцата им, Боже, в изпълнение на Твоите планове, цели и намерения. Благодарим Ти, Татко Небесен, че Твоята църква в името на Исус расте в благоговение пред Тебе, Господи. Алелуя, в утехата на Святия Дух. Благодаря Ти, че Твоето Слово мощно расте и преодолява. Благодаря Ти, Господи, в името на Исус, че издигаш и изпращаш работници в Пирдоп, в този район, в България, по целия свят, в името на Исус. Благодаря Ти за всяка локална църква в цялото Христово Божие, призвано от Тебе. Благославяме всяка локална църква Божие. Благодаря Ти, че ни даваш, Боже, на всички нас в името на Исус. Очи да виждаме, уши, които слушат, сърца, които разбират това, което ни комуникираш в името на Исус. Благодаря Ти, Татко Небесен, за жива вяра, Боже, в името на Исус, за да можем да приемем от Тебе, понеже Ти каза, че без вяра е невъзможно да бъдем угодни на Тебе. Идваме с вяра в името на Исус, в Твоето Слово. Благодарим Ти, Татко Небесен. Алелуя! Благодаря Ти за Твоята работа, Боже, в този район, в тази нация. В името на Исус, в църквата ни. Благодарни сме, Татко. Благодаря Ти, Татко, че църквата ни е място, където любовта на Бога царува.
че църквата ни е място, където Твоето Слово, Твоето истина е издигната над всичко останало. Благодарим Ти, че сме хора на Святия Дух. Благодаря Ти, че сме изпълнени, Боже, със Святия Дух в името на Исус. Благодаря Ти, че сме хора водени от Святия Дух. Благодаря Ти, Татко Небесен, в името на Исус, че обичаме Твоята истина, че сме хора, които обичаме правда, обичаме светостта. Ние сме хора Божие в името на Исус, който сме големи свидетели за Господ Исус Христос. С голяма сила свидетелстваме за Неговото възкресение и живот. Благодарим Ти, Татко, в името на Исус, че сме Твое съработници. Благодарим Ти, че сме Твое здание, Твоята градина, Твоята земя. Благодарим Ти, Татко, в името на Исус, че се удоволстваш в нас. Благодаря Ти. Хвалим Те в името на Исус. Бъди прославен, бъди издигнат. Благодаря Ти за Твоите ангели, които свободно се движат по времето на това богослужение, Боже, да служат над хората Ти. Благодаря Ти, Господи, че се удоволстваме в Тебе. И Ти ни даваш, Боже, желанията на сърцата ни. Благодарим Ти, Татко. Благодаря Ти в името на Исус. Алелуя. Хвалим Те. Хвалим Те. Святи Душе, предаваме се на Тебе. Поръсвам себе си това място с кръвта на Исус. Всеки един дух, душа и тяло. И Ти благодарим. Благодарим Ти, Татко. Обичаме Те. В името на Исус моля се за цялото Христово. Пирдок в района, по целия свят и в България, в Израел. Боже, аз Ти благодаря, че снабдяваш. Боже, има снабдяване на духа, на мъдрост, на помазание, на окуражаване. Алелуя, на насърчение, на помощ, на сила, на здраве, на изцеление. Всеки един християнин или всяка една църква, която е преживявала гонение, която е била потисната по каквато иде, по какъвто иде начин, Господи, където Твоите хора са били ограбвани, където Твоите хора са били заплашвани. Ние говорим в името на Исус откровение за любовта на Бога, откровение за властта на вярващия. Ние се молим заедно като църква в името на Исус, Твоите ангели да летят бързо и да избавят Твоите хора в името на Исус. Ние говорим отворение на затвори в името на Исус. Ние говорим избавени от смърт, избавени от страдания и от бичувани, от разпити в името на Исус. Избавени на Твоята църква по целия свят в името на Исус. Твоята радост в името на Исус. Твоето окуражение, Твоята помощ. Благодарим Ти, Татко. Алелуя. Алелуя. Благодарим Ти, Господи, Ти си Йова, Шама, Ти винаги присъстваш. Благодарим, че присъстваш с нас. Йова, Рафа, нашият изцелител, изцеляваш сега. Алелуя. Йова, Гомола, нашата голяма, извънредна, голяма заплата и компенсация. Благодарим Ти, Татко. Ти си Йова, Рохи, Господ, нашият пастир. Ние Ти благодарим. Ти си Йова, Циткино, Господ, нашата правда. Ние можем да стоим в присъствието Ти, Господи, чрез кръвта на Исус, без чувство за вина, без чувство за срам, без никаква срам, Боже, Господи. Ние Ти благодарим, че можем да стоим пред Тебе, без никакво притеснение, без никакво осъждение, оправдание. Все едно никога не сме се грешавали поради кръвта на Исус. Ние Ти благодарим. Ти си Господ, Йова Кедешем, Господ нашия Осветител. Ти ни освещаваш, Господи. Ние Ти благодарим. Йова Ниси, нашата победа. Ние Те хвалим и Те издигаме в името на Исус. Йова Елион, Ти си Всевишния Бог. Ти винаги издигаш. Благодарим Ти, Господи. Ние Ти благодарим. Ти си Йова Всемогъщия. Алелуя. Ел Шадай, ние Те хвалим. Благодарим Ти, Татко. В името на Исус. Алелуя. Алелуя. Амин. Нека се изправим, алелуя, в Божието присъствие. Отпочитаме нашия Господ Исус Христос и да го хвалим. Алелуя. Алелуя.
всеки, който има нужда от изцеление, от освобождение в името на Исус. Освобождавам помазанието да унищожава всяко робство, всяко иго, всяка тежест, всяка депресия в името на Исус. Алелуя! Всяко състояние, родещи ентипирия, всяко любовието, всеки пристъп в името на Исус. Алелуя! Не изчезва в името на Исус. Всяко огнетяване не изчезва в името на Исус. Алелуя! Алелуя! Yeah.
водя с теб, Исус. Завинаги аз ще водя, и аз ще водя с теб. Завинаги, Исус. И аз ще водя с теб, Исус. Завинаги. Алелуя. Алелуя, за победа. Алелуя, защото вярата ни е победата, която е победила света. Благодарим ти, че винаги ни води.
водиш в триумфално шествие. В нашия Господ Исус Христос, ти си по-големия, по-великия живее в нас. Алелуя! От този, който е в света, приемаме тази победа чрез вяра. Идваме с благодарност и с хваление. Господи, благодарим ти. Благодарим ти за твоето присъствие, което служи на моите брати и сестри, всеки един, който е част от църквата ни, всеки, който гледа на роднините ни в името на Исус. Бъде прославен. Алелуя. Христос, ти си Господ. И те хвалим.
Има ли някой, който иска молитва? Има молитвена тема или иска молитва за нещо? Има ли някой? Или някой, ако има молитвена тема за някой, който има нужда от спасение, който не е вярващ, или който има нужда от изцеление, който не е тук в момента, за който знаете. Има ли такъв? Алелуя! Татко Небесен, благодаря ти за спасението ни, че спасяваш роднините ни, че спасяваш, Боже, хора, които са по-псига на нашето влияние, в името на Исус. Алелуя! Молям се за изцеление в името на Исус, където има нужда. Алелуя! Съповядаме нормално функциониране на жлези в името на Исус. Съповядаме нормално функциониране на клетки в името на Исус. Съповядаме енергия в митохондрите Божие в клетките в името на Исус. Алелуя! Благодаря ти в името и кръвта на Исус Господи за помазанието, което действа относно менопауза, така наречено в името на Исус. За Твоят свръхестествен живот говорим в тази ситуация в името на Исус. Татко Небесен, благодаря ти. Благодаря ти, че помагаш, Боже. Моят брат в името на Исус, Боже, относно къщата и проблеми, който е имал с основата. Моля се в името на Исус за избавление. В името на Исус за снабдяване, за мъдрост. Боже, за изходен път. Моля се, Господи, в името на Исус да привдигаш, да снабдяваш изобилие на мъдрост. Алелуя! Път си, по който трябва да ходим. Благодаря си за изобилно снабдяване в името на Исус. Алелуя! Благодаря си, че чуваш и отговаряш. Благодаря си за съвършено изцеление върху децата ни. Дяволът ти си забранен да докосваш децата ни. Те са ученици, научени от Господа и голям е техен мир. Говоря кръвта на Исус върху тях. Благодаря ти, Господи, че са силни, са победили лукавия, познават Твоето Слово, следват Святия Дух. Те са хора, които живеят чрез вяра, не чрез виждане. Не се съобразяват със света, но са преобразени чрез обновяването на умът им със Твоето Слово и доказват Твоята съвършена воля. Моля се за всички да стоим, Боже, съвършени и цялостни в цялата Твоята воля. Алелуя! Благодарим се за Твоето присъствие и служене сега, Господи, в името на Исус. Алелуя! Нека просто да стоим за малко да благоговеем пред Бога. Някога е необходимо просто да стоим тихо, фокусираме на Бога и да приемем Неговото служене, да слушаме. И вие ми да се помолим за сина моя, голямия, много му се високи на дата знае, чернодробните ензими, сега ще видим какво ще покажа. Дадам му са лекарства, дано не нещо такова жената. Тя също не се правят сега изследвания над тия бъбречните жлези, се съмняват да няма. Как се казваше, не е такива тубочи, като твое, и да и не има тогава всичко добре, не знам. Да. Боже, благодаря ти, че вече силата ти действа, Боже, в жлезите точно сега, както си ми казал. Силата ти, силата на Святия Дух, вече действа в жлезата в името на Исус. Заповядаме в името на Исус живот в тези бъбреци. Живот в жлезите в името на Исус. Живота Божия в черния дроб ли беше? Черния дроб. Заповядаме живота в черния дроб. Господи, благодаря ти. Виждал съм те да изцелиш, Боже, такива състояния преди. Исус, ти си същия вчера, днес и завинаги. Благодаря ти за Твоето помазание. Връзваме тези духове на немощ. Връзваме тези духове, които нанасят тези проклятия в името на Исус. Заповядваме да престанете да действате и да напуснете цялото му в името на Исус. Заповядваме изцеление. Изцеление на всяка клетка, жлеза, органи, система в цялото му в името на Исус. Боже, ние се молим, Татко, да му помогнеш, Господи, с мъдрост. Помогни му, Господи, в името на Исус да ходи близо до Тебе, да Те познава лично, Господи. Благодарим Ти за Твоята милост върху Него. В името на Исус Христос се молихме. Благодарим Ти. Нека да издигнем ръцете, който има желание да благодарим на Татко Бог. Библията каза с някакви мъже да вдигнем ръце в молитва, така че това е според Библията. Татко Небесен, благодарим Ти. Благодарим Ти, Господи, че винаги си грижиш за нас, че ни обичаш, че си наш любящ Татко. Благодаря Ти за Твоята грижа върху всеки.
Благодаря ти за Твоето помазание, което действа върху Пепи сега в името на Исус Боже, върху тялото и сега Боже, върху всеки един, който има нужда от Твоето докосване. Благодаря ти за сила в името на Исус Христос. Алелуя! Алелуя! Изцеление, алелуя, изцеление, благодарим ти, Господи. Алелуя, Исус, ти си изцелителя, ти си изцелител. Нека хората те познават като техен изцелител в името на Исус. Благодаря ти. Прославяме те, Исусе, благодарим ти, Господи. Радост, като фонтан. Благодарим ти, Господи. Благодарим ти за Твоята радост. Алелуя. Алелуя. Тя радостта, която имаме, света ни го е дал. Не може да и отнеме. Благодарим ти. Алелуя. Алелуя. Благодарим ти, че правиш радостта ни да е пълна, Господи. Понеже отговаряш на всичките ни молитви. Точно сега в името на Исус. Благодаря ти, Татко. Алелуя! Показваш мъдрост, даваш изходен път. Благодаря ти, Татко, че вярата ни е победата. С вярата приеме всяко благословение от Тебе. С вяра се противяваме, Боже, на всяко предизвикателство и изпитание. Алелуя! С вяра угаждаме на Тебе. С вяра се преобразяваме. Благодарим ти. Името на Исус. Алелуя. Алелуя. Ако може да седи, повярвай, седи. Алелуя. Има времена, когато просто стоим в Божието присъствие, в благоговение пред Него. Без да казваме нищо. Де си мъртни, да. Причина сам на там. Просто приемаме в Него. Алелуя. И учим. Учим. Святия Дух ни учи как да се движим с Него, как да се движим с Духа. Защото Той казва в Захария 4:6, нито чрез сила, нито чрез мощ, но чрез Моя Дух, казва Господ на силите. Алелуя. Святия Дух прави неща. В Откровение се казва, който му уши да слуша, да слуша това, което Духът казва на църквите. Алелуя! Господи, имаме уши да слушаме. Благодарим ти. Алелуя! Слава на Бога! Алелуя! Слава на Господа! Исус дойде, Господ Исус дойде да ни даде, да ни даде вечен живот. Алелуя! Той не дойде да ни даде нов морален код, просто да ни преобразява характера и поведение. Просто за да ни даде някаква надежда, просто за да имаме умствено съгласие към някаква доктрина, някакви поучения, да се съберем всяка седмица и да слушаме просто заради слушането. А Бог ни е поверил и ни е подарил вечен живот. Това означава, че Той живее в нас. Святия Дух обитава в нас. Алелуя! Това е велико. Иди да кажа, че ние имаме това съкровище в пръстни съдове. Слава на Бога!
Алелуя! И за да преживеем този вечен живот, Господ Исус Христос ни е дал истината на Неговото Слово. Исус каза в Марко 8 глава, може да четем от 31-32 стих, ако продължавайте в моята истина, в моето учение, тогава сте мои ученици. Тогава сте мои ученици. И тогава ще познаете истината. И истината ще ви направи свободни. Тоест, познаването на истината идва с продължаване в ученията на Господ Исус Христос. Затова проповядваме, получаваме, споделяме неща и в нета и навсякъде, за да можем да се храним с Божието Слово, за да познаем истината и за да преживеем свобода. Тоест, поученията и истината води до свобода. И в свободата вече можеш да се наслаждаваш на вечния живот, който имаш. Има различни степени на свобода. Има 5%, 10%, 20%, 30%, 40%, 50%, 60%, 70%, 90% свобода. Различни степени. Но зависи от нашето продължаване в истината. Истината е това, което ни прави свободни. Хора търсят свобода. И казват, искат свобода. Искат духовна свобода, душевна свобода, емоционална свобода, финансова свобода. Всякакъв вид свобода. Но освободителя е Господ Исус Христос. Алелуя! Той освобождава. Тази седмица имаше празнуване на почти 150 години, 147 години от обесването на Васил Левски. И хора го наричат, нали, в България го наричаме апостола на свободата. Аз гледах неща за неговия живот, аз постоянно се вдъхновявам от него. Аз много обичам Карлово. Харесвам да ходя в Карлово. И мислих за него, гледах неща за него. Той се бореше за свободата. Направим впечатление, че самия Левски, всъщност, беше дал инструкции на хора. Обаче тези инструкции не бяха следвани. В резултата на тези неследвани инструкции се случи така, че уловиха Левски. Защото Левски искаше още да пази неща в тайна. А някой е решил просто да тръгне и да действа така. Господ Исус Христос е главата на църквата. Той ни дава инструкции как да ходим в свободата. В истината. Алелуя! Истината освобождава. Лъжите връзват. Лъжите ограничават. Лъжите държат хората назад. Хора са сковани. Хората... Дерек Принс беше казал, че когато хората не могат да се молят много на глас и да изразят себе си, така да се каже, обикновено е признак на нещо, че нещо не е наред. Нещо връзва човека. Нещо ограничава човека. Истината освобождава. Алелуя! Където е Божия дух, там е свобода. Алелуя! Слава на Бога! И Библията казва, стойте твърди в свободата, която Христос ви е дал. И не се препитате отново в робско иго. Ние не сме роби. Ние сме свободни. Алелуя! И колкото повече продължаваме в тези поучения, затова споделяме постоянно, всеки ден, всеки ден, всеки ден. Исус каза, ако обичате моите агънца, ако обичаш моите овце, хранете ги. И затова постоянно проповядваме, получаваме, издаваме, публикуваме истината. Алелуя! За да приемем свободата, за да ходим в този вечен живот, за да бъдем наистина като нашия Господ Исус Христос. Свобода! Искам да отворя в Марка 7 глава, от 24 стих до 30 стих. Това е един пасаж, който дискутирахме тази седмица. И то се вижда от 24 стих. Пише така, че като стана оттам, отиде в тирските и сидонските земи и влезе в една къща и не искаше никой да знае къде е той, но не можа да се укрие. А веднага чу за него една жена, чието малка дъщеря имаше нечист дух и тя дойде и падна пред нозете му. Жената беше гъркиня, родом Сирофиникийка. Да. И му се молеше да изгони нечистия дух от дъщеря й. А Исус си каза, остави да се насите децата, защото не е прилично да се вземе хлябът на децата и да се даде на кученцата.
А тя му отговори: така е, Господи, но и кученцата под трапезата ядат от рухите, които падат от децата. И той каза: за тази дума, иди си, бесът излезе от дъщеря ти, и като си отидил дома, жената намери детето легнало на постелката и бесът беше изчезнал. Направи впечатление в този случай. Начин, по който Господ Исус е адресирал, не изглеждаше като най-уважителния начин. Образно казано, той е наречил детето куче. Така ли беше? Защото Исус каза, че аз съм пратен на децата. Божието Слово ни казва, че изцелението е хляб за децата, за Божите деца. Господ Исус беше пратен към Израел. Той не беше пратен навсякъде. Обаче, въпреки това, жената не се обиди. Тя се смири. Тя прие авторитета на Господ Исус Христос. И каза, това, което казваш, е така. Обаче, аз знам какво искам от Бога. Аз знам какво искам от Бога. Аз знам, че Бог гледа към мене. Аз знам, че Бог има план за мене. И аз ще вземам от Бога това, което Бог има за мене. И тя взели. Без значение какво е мислил и проповедника, и служителя, дори и Господ Исус. Тя взе. Взели. Взе чудото си. Без да има право. Това ни показва много важен духовен принцип тук. Тя взе това, което Бог имаше за нея. Имаше друго случай с жената с кръвотечението. Тя не трябваше да бъде изцелена, не беше по план. Не беше програмата на Исус за деня. Обаче какво остана? Тя взе чудото. Ти можеш да вземеш чудото си днес. Всеки може да вземе чудото от Бога. Алелуя! Бог не гледа на лице, така ли пише Словото? Но всяка страна Той уважава всеки, който му се поклони и се бои от него. Алелуя! Така че тя взе чудото. Това ми впечатли, че всеки може да приеме от Бога. Имаше много хора, които обкръжиха Исус и докосваха до Него, но не всеки приемаше. А тези, които идваха с вяра и тези, които бяха решили в себе си, аз ще приемам днес. Нищо няма да ми спре. Нито ума, нито предизвикателство, нито това, което изглежда като невъзможно. Аз взимам днес от Исус. Ако имаш такова отношение, гарантирам те, ще тръгваш от тук със радостта ти пълно. Защото Бог не гледа на лице. Алелуя! Тя взе чудото. Тя взе чудото. Тя не се обиди. Тя не напусна. Тя разбираше, че Исус властта на Неговото Слово и прие тази власт. И тази власт и освободи. Алелуя! Слава на Бога! Алелуя! Имам да споделя относно четири неща. Алелуя! Ние сме на серия за локалната църква, както всички знаете. И имам да споделя относно четири неща, които могат да служат като заместители в сърцето на един човек, който е част от локална църква. Това касае и нашата локална църква. И всеки един вярващ може да си го вземе, да ги има предвид тези четири неща, да се предпази. Някои от тях са добри неща, но е хубаво човек да има предвид тези четири неща, да се предпази, да не се отлъзне. Алелуя! Слава на Бога! Сповядайте, да си ушел. Алелуя! Слава на Бога! И това ни показва как да стоим в видението. Да стоим в видението. Колко от вас знаете, сигурно знаете, че Господ Исус има видение. Има видение за църквата си. Той каза преди повече от 2000 години, аз ще съградя моята църква. И все още и съгражда църквата си. Господ Исус има план. Алелуя! Той има специфичен план за действие. И Господ Исус следва това видение. И Неговия план, и Неговото решение за света днес е локалната църква. И много локални църкви в цялото Христово съставляват глобалното цяло Христово. Всеки един, който е спасен, новороден, има вечен живот в себе си, става част от глобалната църква, цялото Христово. Но Бог има специфичен план за всеки един в локална църква.
Бог има пастор за всеки един човек. Бог каза, аз ще дам на моите люди пастири след моето сърце, който ще ги храни, който ще ги защитава, който ще ги помогне, който ще ги учи. Алелуя! Има защита в това човек да има пастор, да бъде под авторитет и да бъде в локална църква, където Бог иска да бъде. Всъщност, всичките спасения, всичките дарби, чудеса, дарбите от Бога, призванията от Бога са неотменими. Нали знаем? Обаче без значение колко хора се спасяват, какво се върши за Господа. Ако Господ не строи дома, ако Господ не гради дома, напразно строят зидарите. Ако Господ не пази града, напразно бдят стражарите. Така пише Божие Слово. Тъй, че следваме Божия план. Когато Бог построеше храма и искаше да построи храма, даде на Давид планове, даде му черти. Така ще стане и в Стария завет на Моисей. Даде инструкции. Такава дължина, такава ширина, такава височина. Пердетата или нали, тези материали, които са сложили висона, от какъв цвят да е, от каква материя да е, каква дължина, какво разстояние да е, по какъв начин да се направи, дори с какви инструменти да се работи. Подробности, подробности, подробности. Бог е Бог на детайли. Той знае всяка ляставица, всяка птица, която пада мъртва на земята. Бог е Бог на подробности. Знае всеки косъм на главите ни. Така пише Божие Слово. Те са приброени. Аз не знам колко са. Като някой е срещал днеска, мога са падне някакви косми, нали? Но Бог знае точния брой. Бог е Бог на детайли. Така че Бог има план. Както има план и знае колко косми имаме на главата си, той има план за локалната църква. Точен план. В Деяния на апостолите виждаме отново. Те бяха следвани, водени от Святия Дух. Отидоха на даден район. Святия Дух им забрани да продължи там. Отидоха на даден район. Святия Дух им даде възможност. Не знае какво да направят. Се молеха. И Бог даде на апостол Павел съновидение в сън. И македонец дойде и каза, елате да ни помогнете. Свръхестествено. Както твоето спасение е свръхестествено, това да станеш част от локална църква е толкова свръхестествено. Святия Дух води съвършено. Алелуя! И когато човек става част от локалната църква, Бог има специфичен план. Исус има специфично видение. Искам да говоря относно четири неща, които могат да станат заместители на видението, което Бог дава на пастора, което Бог е дал на локална църква. Необходимо е всеки да е познат с видението на църквата. Това е все едно въпросът защо? Защо правим това, което правим? Защо съм тук днес? Защо се подготвям и търся Бога и чакам да приемам инструкции от Бога относно какво да получавам? Защо пълствам всеки ден в групата ми? Защо се събираме всяка седмица? Вие защо и бъде? Защо го правим? Защо взехме това място? Защо стримваме онлайн? Защо? Въпросът защо е свързан с видението, а не просто дейности, заради самите дейности, да се прави. Защо го правиш? Ами защото така се прави. Ние не действаме поради самите дейности, да отчитаме дейности. Нали? Ние действаме, защото има отговор на въпроса защо. Има видение, плодоносност чрез Божието Слово. И в това видение има специфичен неща, който Бог е открил на нас като локална църква, като място в църквата, като място в цялото Христово и неща, които Бог иска да направи тук. Алелуя! Това е видението. Ще говоря за тези четири неща, които могат да станат заместител на видението. Когато има вакуум на видение в сърцето на един вярващ, в сърцето на един човек, който посещава църква и това касае това послание и за нас, и за други вярващи по целия свят. Неща, които трябва да имаме предвид. Да се пазим, да не подклъзнем в следването на видението на Господ Исус Христос. Алелуя! Когато идваме при Бога, ние обновяваме умовете си с Божието Слово. Божието Слово ни помага, то ни убеждава, коригира мисленето и когато вече имаме коригирано мислене, когато почнем да мислим правилно, да вярваме правилно, да говорим правилно, да действаме правилно, се случва обновяване на умът ни. И Словото казва в Римляни 12, от 1 до 3 стих, че вследствие на обновяването на ума,
Човек се преобразява. Алелуя! Не се съобразявайте с този свят, този век, но преобразявайте чрез обновяването на ума, за да можеш да докажеш съвършената Божия воля. Това е видението, което Бог има за тебе лично, за твоето семейство, за църквата ни, за цялото Христово. Алелуя! Това е процес. Слава на Бога! И ще разгледаме тези четири неща, но преди това нека да отворим на Притчи, 29 глава, 18 стих. Алелуя! Книгата Притчи, 29 глава, 18 стих. Притчи е чудесна книга. В офиса съм имал възможност да споделя от Притчи, да споделя с хора, които не познават Бога. Относно Бога, относно Господ Исус Христос. Защото аз не се срамувам от благовестието Христово. Аз съм светлина, аз съм сол. Исус така каза. Аз го вярвам. Аз съм вярващ. Аз не съм скрита лимонка. Или скришка мишка, или каквото искаш да наречеш. Аз съм светлина, аз съм сол. Ти си светлина, ти си сол, там където си. Алелуя! Ти си причината, поради който нещата се движат там където си. Защо си призван и сложен от Бога там? Алелуя! Не си случайен. Притчи 29:18. Тази книга е писана от цар Соломон. Цар Соломон беше най-богатия човек, който някога е живял. Изчислявали са, че в 29-та година, че храма, който е построил, беше на стойност, ако изчисляваш с инфлация до ден днешен, беше на стойност над 500 милиарда долара. Храма. Да не говорим за палата, който е построил след това, който беше много повече време в строежа. Хората плащат много пари. Аз съм чувал за хора, които плащат десетки хиляди до милиони, за да имат половин час от времето на някой да се обсъждат бизнес въпроси. Някои милиардери. И са толкова радостни. Ние имаме възможност да чуваме Божието вечно, нетленно слово. Това е повече от всяко злато, всяко сребро, всяко богатство. Бог какво каза? Среброто е мое, златото е мое. Алелуя! Ние сме Негови деца. Ако имаш сребро и злато и имаш деца, естествено твоите деца ще се наслаждават на това нещо. Алелуя! Слава на Бога! Бог е добър Бог. Притчи, 29 глава, 18 стих. Пише така. Където няма пророческо видение, народът се разюздва. В един друг превод пише така. Когато хората не могат да видят какво Бог прави в момента, те се припъват. Се спъват, се объркват, не разбират какво се случва. Лестър Самуел е казал в тази книга и много високо я препоръчвам, пионери на вярата. Четете тази книга, благословена книга. Лестър Самуел е благословен служител на Господа. Аз съм учил много от него. Алелуя! И той сподели, че Бог през различни времена е имал различни движения. Както знаем, Бог като е възстановявал неща в няколко века назад, ние знаем за Азуза Стрит, ние знаем за движението на святостта, което беше преди това. Ние знаем за, споделих за граф Вон Зинзендорф и 100 годишен период на молитва, който е бил преди, около 80 години преди Азуза Стрит, от 1906 година. След това е имал изливане на Святия Дух отново. Т.е. Святия Дух беше излято, но имаше осъзнаване за кръщение в Святия Дух. След това е имало изцелителни съживления. Нали така? Пише Божие Слово. Имаше възстановяване на дарбите, харизматично движение, изцелително движение и след това така наречено движение на вяра. Но четайки тази книга, Пионери на вярата, Святия Дух ми поговори. Ми проговори и ми каза вътре в мене връзката, че имало движение на светостта, имало е изливане, възстановяване на кръщение в Святия Дух, нали? 50-тото движение, имал харизматичното движение, имал изцелително движение. След това, това което наричат движение на вяра. И Бог ми показа, че всъщност вярата не е движение. Праведният чрез вяра ще живее. Така че вярата е ключа към всички други съживления, които е имал. Имаш ли вяра в Бога и в Неговото Слово, ще преживееш и светостта и правдата.
ще преживееш и изпълване със Святи Дух, и Петдесетницата. Ще преживееш и изцеление, ще преживееш и дарбите на Святи Дух и всичко останало. И затова вярата е толкова важна. Без вяра не може да се угоди на Бог. Той не е движение. Исус е бил проповедник на вяра. Алелуя! Иначе нямаше как да се угоди на Бога. Така че Бог има видение и без пророческо видение хората се разюздят, не разбират, припъват се. И Лестър Сомърфийлд казва в книгата, че е важно да разбереш какво Бог прави и да си наборда с това, което Бог прави. Има хора, които са се радвали на старото нещо, някакви неща, които са случвали преди, обаче не са продължили с Бога. Са казали, искаме тук да си оставаме, тук е удобничко. Ама Бог продължава, както в Стария Завет, когато Бог им водеше, като облака се движеше и хората се дигнаха и тръгнаха след облака. Не ли така? Алелуя! Слава на Бога! Така че въпросът е относно видението. Виждаш ли видението всеки път, като идваш на църква? Виждаш ли това видение в себе си? Видението на Господ Исус Христос. Какво видение? Видението на себе си, за себе си, като Христов ученик. Видението за себе си, като човек, който всеки ден и всяка служба ставаш повече като Господ Исус Христос. Това ли е твоето защо? За това ли идваш? Виждаш ли видението на това как ставаш живо свидетелство за Божията истина? Храм на Святия Дух. Свидетелство с сила за живота на Господ Исус Христос на всички около тебе. Имаш ли това видение? Видението на тебе, на твоето семейство, всички около тебе, спасени, изцелени, възстановени, примирени с Бога. Имаш ли това видение в себе си? Видението на Божията работа, на Божието царство, как се разширява? Че ти взимаш твоето конкретно място в локална църква и в цялото Христово. Какво видение виждаш? Защото това видение, което човек има в себе си, дълбоко в сърцето си, задвижва човека. Човек взима подсъзнателно решение на базата на това видение, което има в себе си. Политици си имат видение. И тези видения им задвижват. Някой може се чува, защо прахосват пари там, защо това правят там, защо взимат такова решение, защо съобщават такива неща по медиите, какво общо има? Човек има видение. Ти може да не си го знаеш, ама той има видение, това видение го задвижва да угажда на този, на онзи, да прави това и онова. Имаме видение. Господ дава видение. Алелуя! Слава на Бога! Така че е въпрос от какво видение имаме. И тези четири неща, има четири неща, които в сърцето на един вярващ, част от локална църква, могат да заместят, четири неща, които могат да заместват истинското видение, видението на Исус за църквата и за мястото на човек. Първото нещо става въпрос за физически места. Физически места. Тези заместители могат да са зала, където се събираме. Могат да са сграда, църковна сграда, след като е построена. Може да е някакво физическо място, където някой преживява неща. Това, че си роден в дадена църква или роден в дадена деноминация, и баща ти, майка ти, дядо ти, всички са били там, не е гаранция, че Бог иска там да бъде цял живот. Хората асоциират традиции, места, трябва да го пазим. Има хубави традиции, но има някои традиции, които не са полезни, които хора асоциират с места. Знаете ли, че е възможно Бог да говори на някой да напусне един град и да стане част от църква в друг град? На нас не се случва. Живях в Пловдив. И с години Бог ми засвидетелстваше, че ще се местим. И след като се служенихме с Елисавета, Бог още повече ускори това нещо. И Бог ми говори къде да отидем. Да се мести в друг град. И аз трябваше да оставам работа, тя трябваше да остава нейната работа. Трябваше да оставаме всичко зад нас и да тръгваме напред, без да знаем. Без да знаем колко предстои, освен това, че Господ ни е говорил. Така че, ако бяхме заместили видението на Бога за нашия живот с физическото място, никога нямаше да тръгнем от там. Ако видението за моя живот беше изцяло в Нигерия, аз нямаше да бъда тук днес. Бог ме е задвижвал. Така че, нека да не заместваме виденията на Бога и видение на локалната църква и видението на Бога за живота ни с физически места. Хора са свързани с физически места. Имаше случай с една сестра. Църквата беше преминал през промени, защото виждате, една локална църква е като едно семейство. Расте,
преминава през различни стадии, различни сезони, различни етапи в Божия план. Аз ви прочетох относно Авакум, нали, относно Захари, относно Езра, пророците, които са работили заедно. И аз ви разказах как Авакум примерно е служил 4 месеца. Изпълнил ли е Божия план? Да или не? Да или не? Да, 4 проповеда в периода на 4 месеца. Това беше. Бог му е дал точна задача, свършил е работата човек. Но Бог има план. Има фази и етапи в живота ти и служение, което Бог ти поверява, които са някой са една година, някой са 5, някой може са 10, някой може са няколко месеца. Бог има план, Бог има видение. Алелуя! Имаше една сестра, църквата беше преминала през промени и се семестили на ново място. Нов адрес. И начин по който човек може да вижда дали се е хванал с този заместител. Не е лошо нещо да асоциираш Бог с места. Бог асоциира места с добри неща. Библията всъщност, Божията работа с човека започва в Библията с място. Едемската градина. Което означава приятно място. И книгата, Библията, завършва с друго място. Новото небе, новата земя. Небесния Иерусалим, който слиза на земята. Нали така? Така че има места. Места са важни за Бога. Бог е казал в Стария Завет, аз съм положил името си в Иерусалим, аз съм положил името си в дадено място, на е това място ще отивате, ще сеете, ще давате жертви, ще се молите. Нали така? Бог асоциира също места с нещо важно за него. Но ако човек отмества фокуса от Бога на мястото, това може да стане заместител, физическо място. Църквата беше преминала през промени, местиха се на ново място и в новата сграда и новата зала, където бяха, имаше промени. Ако пастора на твоята църква, от която си част, ако аз примерно съобщавам или някой пастор дяде на църква, каза, че Бог ни говорил, че така и така се местиме и къде си направим един флос. Виж каква ще е твоята реакция. Отвъзда. Ами аз вече сигна, тук ми е сладко, това ми е хубаво, това ми е стола, това ми е, нали, познавам това място, е на този стол, е на това място, Бог ми е изцелил, Бог ми е освободил, Бог ми е благословил, аз преживеех това и това и това. Ако прекалено се асоциираш мястото с видението, може да пропуснеш това, което Бог прави. Тя каза, аз съм плакал толкова много пъти на този парапет в църквата. Толкова съм плакал, толкова съм се молил, Бог ми е докоснал толкова много и това е чудесно. Бог маркира места. Има места в Нигерия и места в България, където съм преживявал Бога. И аз ги помня. Но фокусирам на Бога. И поради това тя не може да преживее, че нямаше нов парапет, като този парапет, който са имали в старата църква. Защото този парапет трябва да го има. Това е Бог. Местата да не стават заместители за видението. Алелуя! В Китай и в други страни по света има подземни църкви. Има църкви, които събират в горите. Има църкви, които събират по пещери. Има хора, които с чели пастор Краси четеше за някакви вярващи, които се скриха от войниците да не ги убиват в блатото. Под водата са се скрили. И се молят на езици. И като някой идва до блатото, чува жумен. Хора се молят в водата. Да? Защото се скрият от властите. Да не ги убиват. Ама това е църква. Църква в блатото. Не е Божия съвършен план да бъдат в блато, ама това си е църква. Виждате ли, че мястото не определя? Местата не могат да заместят видението за това какво е църквата. И видението на Исус. Алелуя! Слава на Господа! Така че църквите минават през различни фази и сезони. Първото нещо, това отново повтарям, което може да е заместител за истинско видение, за един вярващ в една локална църква и видението на църквата е физическото място. Прекалено да фокусира на това. Местата не трябва да определят най-дълбоката ни връзка и асоциация с локална църква. Гледаме към Господ Исус, който е начинателя и усъвършителя на вярата ни. Алелуя! Слава на Бога! Някой може да каже, ами тази църква е точно в съседството до нас. Това е идеално за мен. Аз ще ходя на тази църква. Да, Бог може да иска ти да ходиш от тая църква и затова има църква близо до тебе. Или затова Бог е сложил църквата тук за този квартал. Но не е гаранция това. Всеки трябва специфично да чуе от Бога. Къде Бог иска аз да бъда част?
Бог не слага неща просто заради удобство, а поради Неговия план. Той постави, както е угодно на Него, всяка част от цялото Христово. Така че всеки един вярващ, където живее, трябва да прецени кой му е пастор, къде му е или къде е нейната църква, където към която Бог я е призвал, и да вземе част там. И не въпросът дали удобно ми е, не ми е удобно. Ако Исус Христос е моят Господ, ако Исус Христос е мой Господ, аз ще следвам това, което Той иска от мен. Алелуя! Знаете ли, че има неща, които съм искал, които не съм ги правил, просто защото не беше Божия воля? Знаете ли това? Сигурно и за някой от вас е така. Затова, примерно, ако има предложение или някой ми пита за конкретно нещо, и аз казвам не, имайте предвид, че понякога има неща, които аз искам да направя, но Бог не ми дава да ги правя. Може би, защото не е времето, или защото не си човека, може би Бог има някой друг предвид. Ако Бог ти сложи товара в сърцето за дадено нещо и да е силно желание за дадено нещо относно посоката на църквата, възможно е Бог иска ти да се молиш. Моли се, може да има някой друг, който ще го върши това. Но разбери какво е видението на църквата. Стани част. Включи се напълно. Алелуя. Посвети се. Слава на Бога. За тази точка или този заместител искам да разгледаме Йоан 4 глава 21 до 23 стих. Исус тук много красиво и много точно го казва. Иоанн 4:21. От 20 стих ще чета. Знаете за случая с жената на кладенеца, с Господ Исус. Жената му каза: Господине, виждам, че си пророк. Защото е казал, че е имал 5 мъже и този, с който е била, не беше нейния мъж. Бог иска един мъж, една жена, иска брак. Секс не е най-определящия фактор за брак. Извънбрачен секс е грях. Бог иска един мъж, една жена и да възпитават силно семейство и силно поколение след тях, което ще следва Господ. 20 стих. Нашите бащи на този хълм са се покланяли. А вие казвате, че в Йерусалим е мястото, където трябва да се покланяме. Срещах с някой от една деноминация, ортодоксална деноминация, който ми каза: Вие сте заблудени. Всички вие трябва да ставате част от нашата деноминация. Изучеше като тази жена тук. Нашите бащи на този хълм са се покланяли. А вие казвате, че в Йерусалим е мястото, където трябва да се покланяме. Тоест ние казваме, това е мястото. Виж, ако си там, където Бог иска да бъдеш, ще се наслаждаваш, ще се радваш на място. Това ти е върха. И се случва с хора в църквата, понякога казва, че това е върха. Нашата църквата е най. Хубаво да се чувстваш така, но е хубаво също да говорим и да действаме смирено спрямо други хора. Защото Бог не ни казва да се изгледаме на другите като по-високи от тях. Бог иска да гледаме умерено. Бог иска да гледаме смирено. Алелуя! Думи на благодата излизат от устата ни. Да не съдим други, за да не бъдем съдени ние. Защото каквото семе сее човек, това ще ви пожъри. Така че място, където Бог ти е определил да бъдеш, е най-доброто място. Исус си каза, 21 стих: Жено, вярвай ме, че идва час, когато нито на този хълм, нито в Йерусалим ще се покланете на Отца. Вие се покланяте на онова, което не знаете, ние се покланяме на онова, което знаем, защото спасението е от юдеи. Но иде час и сега е, когато истинските поклонници какво ще правят? Ще се покланят на Отца с дух и с истина. Не е въпрос от дали сме на Батенберг, дали сме на... Не е въпрос от това. А истинските поклонници, тези, които търсят Татко, са тези, които му се покланят в дух и в истина. В дух означава следващ Святия Дух. Водителството. В истината означава базиране на Божието Слово. Ами, това ще ти пази в истинското видение и да не позволиш на физическите места да заместват видението, което Бог има в локалната църква. Така че, когато казваме църква, хора казват, отиваме на църква, те мислят за сграда. Автоматично. Аз през годините, честно казано, аз трябваше и да обновя моя ум и да се пазя от това. Като казвам, отивам на църква, много пъти подсъзнателно си мислим за мястото. Няма лошо от това, това е хубаво.
Но помни, че истинските поклони се покланят на Бога в дух и в истина. Църквата си ти. Църквата сме ние. Вярваш ли, който е Исус Христос в нас? Ако някой пита къде е църквата, и му кажеш, тук е. Алелуя! Ти си жив камък в църквата на Господ Исус Христос. Исус Христос живее в теб. Църквата не е сграда и затова Той може да спаси, да изцелява и да освободи там, където си ти. Защо? Защо Той е в теб. Алелуя! Важно е да зададем следния въпрос. Къде Бог ми е казал да бъда част от локална църква? Покорил ли съм се на Бога? Кой ми е пастор, който може да ми получава, за да раста? Напълно ли съм включен в църквата? Разбирам ли видението? Напълно ли съм свързан? Посветен ли съм? Второто нещо, което може да стане като съместител, е капана на личности. Капана на личности. Личността на човека. Първото беше физически места. Втората е личността на човека. Деяния на апостолите, 10 глава, 34 стих. Не искам църквата ни, локалната ни църква да е градена върху моята личност. Искам да е изградена върху основата, която е Господ Исус Христос. И върху това христоподобието, да станем като Господ Исус, да бъдем ученици на Господ Исус Христос. Да бъде изградена върху Библията и водителството на Святия Дух. Това е правилното видение. Алелуя! Не е личността. Деяния 10.34. А Петър отвори уста и каза: наистина виждам, че Бог не гледа на лице. Бог не гледа на лице. Бог не се впечатлява колко пари имаш, какъв статус имаш, какво ти е социално положение. Бог не се впечатлява дали човек е изцелен или болен преди да действа за него. Бог не се впечатлява от тези неща. Хора гледат на лице, Бог гледа на сърцето. Пиши тук, Бог не гледа на лице, но във всеки народ, онзи, който се бои от него и върши правото, му е угоден. Алелуя! Капана на личностите. Не дей да бъдеш воден погрешно по личности на хора, дали са служители или лидери, дали в църквата или извън църквата. Духовните лидери имат значение. Един пастор е като баща на едно семейство. И е отговорно нещо, осъзнавам това. Защото Павел каза, следвайте ме, както аз следвам Христос. Това означава, важно аз да следвам Христос, за да водя и вас. Важно е пасторите и лидерите да следват Христос, за да могат да водят хора. Към Христос, в истината. Това е много отговорно. Но личността на човека, харизмата на човека, може да повлияе хората. Нали словото каза, че дарбите и призвания са неотменими. Нали така пише? Но това харизмата, дарбите, не трябва да бъдат основния фактор. Хора да се лютат, да залитат насам, натам, без да знаят къде им е църквата. Поради личността, поради призванието, поради дарбите. Църквата е мястото, където дарбите се отглеждат, се развиват и служат в църквата и на света. Алелуя! Слава на Бога! Да не бъдем водени от личности, личности на хора. Някои хора са по-весели, някои са по-сериозни, някои просто стоят така. Просто начинът, по който хора избират църквите и пастори, е много интересно. Това е, ели, аз пошегувах веднъж, гледах едно предаване как хора избират църква. Отиват с конфигуратор, както в сайта, нали, ако искаш ремонт, ако искаш штори, можеш да избереш модел, цвят, височина, можеш да правиш къстъм. Каквото искаш. Конфигуратор има много за най-различни продукти и услуги в интернет. И човек избира. Каква църква, пастор искам? Висок, нисък ли, дебел? Какъв искам? Каква да е жена му? Каква коса да има? Как да е облечен? Костюм? Това ли? Какво хваление искам? С тесни дънки ли? Или с, или с други дрехи? Не, каква зала искам? Каква музика искам хвалението да пуска? А, малко повече рок тук. Аз съм фен на сигнал, така че... Аз не съм фен на сигнал, просто цитирам се едно някой го казва. Нали? Затова ще пускам, нали? Такъв тип хваление искам. И след това, като човек е нагласил виртуалното преживяване, не ходи на църква, а седи на дивана, сложи си VR, виртуална реалност, нали? И си гледа, слушай. О, не искам дарение, не искам молитва.
Някои хора така правят. Избират църква, избират пастори. Но видят така, че Бог е поставил всеки както е угодно на него. И много хора се завличат по личности и харизмата. Не бъди воден от личности, от харизмата. Бъди воден от Святия Дух, от истината, от плодовете. Личните плодове, от плодове в семейството, от плода в живота на човека, от плода, който виждаш. Защото дарбите са като табели. Една табела не сочи към себе си, колко от вас знаете. Сочи внимание към себе си, да, но табелата не е там заради табелата. Защо има табела? Защо има транспарант? Да ви съобщава нещо. Да сочи на някъде, нали така? Табелата сочи някъде. Ако табелата е сложена върху самата сграда, покажа, че тук е мястото, където се намира или къв си бизнес, или или къв си човек, или адвокатска контора, или каквото идея. Но табелата не трябва да сочи към себе си, а сочи към нещо. По същия начин дарбите, личностите, всичко, което Бог ни е надарил, призванията трябва да сочат към Господ Исус Христос. Не към себе си. Капана на личности. Аз като подпастир на добрия пастир, Господ Исус Христос, следвам Исус и вода, както Исус и пастор Краси ми са ми поверили църквата. Алелуя! Някои църкви, когато един пастор или един лидер, или даден известна личност, който е много харизматичен, напуска, хората също напускат с тази личност. Капана на личности. Какво видение са имали в сърцето си? Видението не беше Исус. Видението не беше Исус ми каза да доведа тука. Видението беше тази личност. Е, няма го тази личност, затова аз не мога да съм част от църквата. Ами ти от кого си ходил? От Святия Дух или от някакъв друг дух? Тъжно наистина, но основната мотивация на много хора в църквите е пастора. Личността на пастора. Хубава мотивация е пастора. Но това не е основната мотивация. Основната мотивация е Исус ми каза да бъда тук. Така че аз трябва да удря коленето, де се вика, да се ударя колене и да разбера от Бога в молитва, това ли ми е мястото. Това ще реши много, много неща, много проблеми. Алелуя! Слава на Бога! Така че на първо място Господ Исус ти постави в цяло в локална църква. Алелуя! Алелуя! Така че не прави решение да напускаш и да оставаш в църква, базирано на личности, но водителството на Святия Дух. Имаше един анкет, истински анкет, направен. Какво ти кара да се чувстваш най-много свързан с църквата? Отговорите бяха приятели или семействата, които си ти водили в църквата. Другият отговор беше членовете на моята малка групичка. И другият отговор беше пастори и служители, хора, които работят в църквата. 15 до 35% са избрали пастори или хора, които служат в църквата. Но интересното е, че когато части от църквата, влиятелни личности или служители в църквата, или работници в църквата бяха напуснали, въпреки че тези хора имаха лош характер, непокорство, бунт, грехове, несвят живот, пак хора са тръгнали след тях. Пак хора са тръгнали след тях. Имаше пример, аз съм го разказвал, как един пастор на един ден стои в стаята, в офиса си и се моля пред Бог и каза: Господи, напусна най-големия дарител на църквата. И Бог му каза: все още съм тук. Алелуя! Алелуя! Вие не сте източника на църквата. Източника на църквата е Господ Исус Христос. И Господ Исус Христос може да издигне когото иска. Господ Исус Христос може да издигне милионери, ей така. И съм виждал Той да го направи с вярващи, които са предали сърцата си на Него. Алелуя! Исус Христос е Господ. Така че в яснота на в липсата, или когато има вакуум на ясно видение, хората могат да се отклонят и да тръгват след личности, харизма и дарби. Ние искаме здрави ученици на Господ Исус Христос. Това е видение, което имаме. Искаме да бъдем като Него, да бъдем изпълнени с цялата Неговата пълнота. Искам да бъдем деятелни изпълнители на Неговото писано Слово, а да не мамим себе си, да сме само слушатели. Има разлика.
Само деятелни изпълнители са благословени, пише Божието Слово. Искам да бъдем хората води, хора водени от Святия Дух. Хора, които достигат неспасените. Хора, които тръгваме да изцеляват, да освобождават, да помагат другите в плана на Бога, който Той има за нас. Исус каза, идете по целия свят. Не каза, скрийте зад четири стени на църквата. Идете по целия свят, направете ученици. Не е клуб на интереси, социален клуб или място, където се крием от света. Църквата не е място да се крием. Понякога църквата може да е много добро скривалище. За греха и за хора. Но църквата не е скривалище. Скривалище от света, от заблуда, да, но не е скривалище от хора. Не е скривалище от света. Исус иска да достигнем света. Помазанието за какво ти е? Само да се чувстваш добре, да усещаш присъствието на Святия Дух тук в събранието, като Той ни служи. Не, помазанието унищожава хомоти, унищожава робство, унищожава игото. Помазанието е за ти да имаш готовност, когато си до съработник или твой подчинен или работник на работа и той е болен или той или тя има проблем, ти да се молиш за този човек, ти да благовестваш на този човек. Затова е помазанието. Значи, ако човек иска повече помазание, обаче не иска да стигне до другите, ми ще има да чака. Помазанието не е просто да се чувстваш добре. Общувай колкото си искаш с Бога, да, часове в молитва и така нататък, но след това излез и срещай с хора. Алелуя! Втория капан е личности. Третия капан или третия заместител са програми и стратегии. Програми и стратегии. Стремя се да следвам Господ Исус Христос. Стремя се да следвам Святия Дух и искам да бъдем водени от Святия Дух. Не от хора, не от това, което се прави насам натам. Има някои неща, които са доказани, работят, знаем, приемаме мъдрост от бащите ни, но е важно да бъдем водени от Святия Дух, всяка една локална църква. Програмите идват и се заминават. Програмите се променят. Божията програма с строежа на храма, помните, че се промени. Идваше Авакум за 4 месеца, във втория месец се яви другия пророк, Сакария. И се настъпваха службите им. Виждате ли, че програмите могат да се променят, стратегиите могат да се променят. Търсим това, което е най-ефективно, но най-вече това, което Святия Дух ни води да правим. Това дава плод. Това дава резултати. Така че не дей да държиш на програмите и методи като прекалено свещени. Разбира се, методи и програми, които са светски, които не са по библейски модел, които не са от водителството на Святия Дух, са или плътски, или от дявола. Но когато има вакуум на видение в сърцата на хората в църквата, начина как да се изпълняват програмите става главно в сърцата на хората. Место защо? Защо го правим? И хората влизат в църквата, стават част от тази култура и успяват да навигират културата в църквата, да навигират взаимоотношенията в хората, така че те са доброволци, правят неща, обаче са завладяли как? Без да приемат защо? Без да приемат видението в сърцето им. Какво прави Господ Исус тук? Това е най-важното. Алелуя! Бог е добър. Един пример за това е пример с неделното училище. Ако някой се чуди примерно относно неделното училище, аз вярвам, че децата трябва да присъстват на службите, на богослужението, да бъдат част от това. Да наблюдават, да чуват Божието Слово, а не да има паралелна служба. Аз така вярвам, че те по някакъв начин трябва да участват от това, което се случва тук. Хора, които са следвали методи или стратегии и са виждали от други места и могат да кажат, ами аз така сме го правили, така работи. Но ако аз ти казвам, че това е като Святия Дух ни води в тази посока, ще се покориш ли? Ще приемаш ли? Ще следваш ли? Или ще кажеш, ами ние по този начин сме го правили, прели? Всяка индивидуална църква, локална църква е индивидуална. Следва Святия Дух. Алелуя! И четвъртото нещо. Четвъртото нещо, което може да е заместител и след това ще съберем десятъци, приноси, и дарения е зависимости от хора и съотношения. Значи първото беше за местата. Говорихме и за заместители с личностите. Говорим сега и за заместител. Зависимости от хора и взаимоотношения. Хора. Много пъти съм го виждал отново и отново и отново и скоро го виждах.
че много хора са в църквата заради други хора. Я казвам, че това ми е семейството. Тук са ми приятелите. Тук са ми най-близки хора. Това лошо ли е? Не е лошо. Защото Бог като е направил църква, има хора в църквата, има взаимоотношение, което Бог е планувал за теб, за да ти помогне. За да живееш пълнотата на това, което Той има за тебе. Но ако главното видение, ако защо идваш е поради еди кой си, ти си с грешното видение. Трябва да се покаеш. Трябва да следваш Господ Исус Христос. Защо си тук трябва да е? Защото Исус ми каза да бъда тук. И защото е в Божието Слово. И защото това е моят пастир. Някои хора казват, че аз приемам църквата, ама не приемам пастора. Не, не да лъжа себе си. Ти можеш да приемаш църквата, без да приемаш пастора, който Бог е казал да служи на църквата. Взаимоотношения. Виждал съм хора да тръгват след други хора. Ми хубаво, той ми е добър приятел, да са ми най-добри приятели. Поради тях сме тук, в църквата и така нататък. Ама ако те се грешават, ако те тръгват срещу Господа. Взаимоотношения са динамични. Аз съм виждал хора, които са много близки. Днес и утре има голяма промяна в взаимоотношения. Какво ще правиш? Ще тръгваш ли с тях или ще оставаш с Господ Исус, който ти е казал да остане тук? Някои хора казват, че Бог ме е водил тук, Бог ме е водил тук, обаче тръгва след някой. Значи или Бог ние ме е водил, или са решили да следва друг Господ. Да не бъдем водени от взаимоотношения. Взаимоотношения са важно нещо, но те могат да бъдат заместител. Могат да бъдат заместител на видението. Важно е да нямаме заместители. Алелуя! Гледаме към Господ Исус, начинателя и усъвършителя на вярата ни. Алелуя! Алелуя! Слава на Бога! Ще хвалим Господа и ще съберем десетки приноси. Алелуя!